Сега полуфинала, който ще плува тази вечер. Знаете, Калоян Левтеров се премести от университета в Тексас, от един от многобройните университети в Тексас, в университета на Тони Събев, Делауер. Така че това си оказва положително влияние. След първия финал видяхме успех за нидерландката Тосен. Втора Меди Харис, все пак с 56-81. Като отново влезе в рамките на 56, но не успя да бутне британския рекорд на Симънс. 18-годишната Мари Амбър Молю взе бронзовия медал. Катлин Долсън остана извън подиума. Голямо плуване ни предстои сега, уважаеми зрители на БНТ 3. На 200 свободен стил за мъже, където са двамата британци Ричард Сигай, а между тях четвърти коридор ще плува любимецът на феновете Давид Попович. Дана Сарапси с най-слабото време в финала на 200 свободен стил за мъже е над 43.52, на над 3 секунди от личното си в рамките на 1.40 е той, но вече взе сребро на 400 крол и се намира в добро състояние на този турнир. Между другото, двукратен европейски шампион на 200 е в миналото. Антонио Джакович от Швейцария с една 43.51 за швейцареца. Около секунда е по-бавен от личното си постижение на този турнир. Нандор Немет от Унгария в седми коридор е на 43-45. Ново лично постижение за представителя на Унгария. С пето време влиза Матео Чампи е на 43-21, макар че в миналото има плувания в рамките на 42, да видим дали ще свали от личното си постижение. Един от четиримата в финала под 1.43 с 1.42.85 Роман Фухс от Франция в шести коридор. И сега един по един излизат момчетата от тежка категория. Матю Ричардс от Великобритания, световният шампион в дисциплината от Фукуока това лято, 1.42.70 за Ричардс в трети коридор. Джеймс Гай е на 42.66 в пети коридор. В полуфиналите плува по-слабо от сериите, но там, знаете, заради квотния принцип, британците обикновено се стремят да плуват по-бързо. Крайна сметка, той е второто най-бързо време в финала и човекът с най-бързото време в финала. Давид Попович, бившият световен шампион от 2022 в Будапеща, не успя да защити титлата си тази година в Фукуока. Тя му бе отнета точно от Матю Ричардс, който е в съседния трети коридор. С 1.42.04, детето чудо на румънското плуване, а и на световното такова, Давид Попович в четвърти коридор. Тук е момента, в който ще разберем на полуфинала кой се пести повече. Реално британците направиха по-бавни времена в рамките на 1.42. За разлика от сутрешници плувания вчера, където бяха в рамките на 1.41. Ако трябва да съм честен, не можеш да прогнозираш нищо. Не, аз бих заложил на Матю Ричардс. Според мен той е в страхотна форма, която все още носи след световното, но нека видим. Те се завърнали към титлите Давид Попович след трудната 2023-та, която имаше и множеството състезания, на които така или иначе не успя да завоюва златните медали в дисциплините, на които го направи през 2022-та. След първите 25 метра единственият под 11 секунди е точно Попович. Много силен старт на румънеца с 10.96. Под световния рекорд Афао Бидерман плуват за момента с около половин секунда под него. Втори Попович, Ричардс увеличава скоростта. Страхотна битка, един до друг плуват. Попович не гледа към Ричардс, Ричардс гледа към Попович. Втори за момента е Гай. Страхотна битка между тримата. За момента бъркат в световния рекорд, но да не забравяме, че Пол Бидерман беше известен с втората си част от дисциплината, така че да видим дали ще се задържат в рамките на тази линия на световния рекорд. Трима в битка за златния медал. Първи Гай, втори Ричардс. Попович вече четвърти, макар и силния си старт. Трети обърна Дана Срапсис, който също може да обърка сметките на британците, както и на румънеца. Остават още 75 метра. След това обръщане световния рекорд се удалечи доста. Британците водят. Попович четвърти. Джеймс Гай първи с 13.04. Страхотна скорост на Гай. Матю Ричардс в трети коридор е втори. Рапсис първи.
още две дължини. Дали няма да видим изненада от 8-ми коридор? Бившият европейски шампион, дали няма да стане отново европейски шампион? Той има две титли и определено иска да направи хетрик. Последни метри. Какво обръщане на Рапсис? Тук Матио Ричардс увеличава скоростта. Гай също е на линията на Рапсис и Ричардс. Попович изостава, може и да не вземе медал. Рапсис може би ще пипне пръв. Британците ще... Имат ли последната дума? Да! Ричардс със страхотно финално пипане на 41-0-1. Какъв финал на Матио Ричардс? Световният шампион взима и европейската титла. Макар че не беше... Пръв в нито един момент от дистанцията успя да победи Рапсис последните метри. Гай завършва втори, Рапсис трети, макар че водеше след последното обръщане. Определено тази толкова очаквана битка оправда очакванията за зрелище. Може би най-голямата изненада беше тук, че Попович реално стана четвърти и изобщо не е в медалите. Много силна средна част на дистанцията на Рапсис, но силата на Ричардс наистина е в последните 25 метра. Той ги е изплувал за 12 секунди 55 стотни. Реално е бил най-бързият във водата. С 20 стотни по-бавен е бил Гай на последните 25 метра, а Рапсис с над 40 стотни по-бавен от Ричардс. Просто нямаше по-бърз пловец на последната дължина от световния шампион. Той за това успя да избухне в оклока. Да видим дали формата му не е достигнала пика си през 23-та или тепърва ще сваля още от времето си и на голям басейн, защото през 24-та предстои най-голямото състезание за тези пловци, именно Олимпийските игри. Попович четвърти, както в оклока, и тогава не взе медал. Тогава Ричардс Дин и Хуан Сунво завършиха пред него. Ето че на европейското в малък басейн отново Давид Попович четвърти, получава аплаузите на своите сънародници, усмихва се, не изглежда да е смутен или разочарован, той осъзнава, че тази година не е